Ега ти вътре в магазина, вече бях на касит и почна една, значи, ледени топчета като градушка, обаче малки, но страшно много наситено като количество. И блъска по тавана на магазина и всичко живо се струпа. Седяхме половин час, не мога да излезеш. А е много топло. Интересното е, че е топло навънка, има много силен вятър. А как стана това нещо? Така, аз се подготвяме тук, си замесих отдава една каймица с настърган кашкавал, лук, яко подправки. Бира тук, различни модели да пробвам. И така, лев е зех. И така, днес е събота, 12 часа и 20 минути е тукашно време, значи в България е 1:20. До понеделник сутринта ще бъда тук. Много е гадно времето. Има туалетната зад мен, точно това е на касите на Бапалуме. Бапом, както му викат французите. И така, авандата.